Здравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С мир на Господа да се помолим, Господи помилуй. Магазин на Ортомедикс отвори врати в Ямбол. Управителя на новия търговски обект Динка Добрева преряза лентата на откриването и изчупи ритуалната в такива случаи бутилка шампанско. Новият обект на Ортомедикс в Ямбол се намира в непосредствена близост до ДКЦ-1 в блока от южната страна. В магазина се предлагат качествени помощни средства, слухови апарати и ларингофони. Подробности от Динка Добрева. Първо да кажа, фирмата ни е Ортомедикс, която предлага технически помощни средства за хора с увреждания. От инвалидна количка рингова обикновена, акумулаторни колички, столове за баня, туалетни, комбинирани, регулируем бастуни, патерици, канатки. За диабетиците предлагаме глюкомери с тест ленти и обувки за диабетно стъпало. Фирмата предлага още слухови апарати и всъщност обекта, който в момента откриваме, е център за слухопротезиране, където ще се вземат и индивидуални отливки за хората, които са с деформирани ушни канали и нямат възможност да ползват обикновените и нормални накрайници. По принцип, да, хората с увреждания, тези, които имат група инвалидност, имат право на помощни средства, но за повече информация могат да ни търсят тук на адрес, който е Раковска 41, точно на гърба на поликлиниката, и в болницата до входа на АГ отделение. Работното ни време е всеки ден от понеделник до петък, сутрин от 8:30 до 12 и от 12:30 до 5.